Не с летни го имаха по-чувство от тук, доколкото се скалби, бе. Летни го. Ще се дава назад, хоп. Сега си идеш. А там какво подпрях, бе, дървото ли? Да. Той тук е най-трудният участък. Ей, тук обаче, И ти също го подпре. кажете му, там като се кача, ако фане оно и дърво е по-леко. Има едно дърво там, като фани, като да хапи на него.